Здравейте, скъпи приятели! Здравейте, скъпи братя и сестри в Христа! Слава на Отца и Сина и Светия Дух! И Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас! Христос воскресе! Аз се казвам Стоян Роянов и съм музикант, който се стреми да стане човек просто, който да следва заповедите на Христа, и то не за нещо друго, ами откакто започнах да се стремя към това, живота ми се промени и ми се изчисти от някои проблеми, които имах преди това, с помощта на Светия Дух, разбира се. Но как ние следваме заповедите на Христа? Ние първо трябва да опознаем личността на Христос, като изследваме тези 4 Евангелиета и Деяния на апостолите и така нататък. Това го казвам, защото ми отне също и много години да разбера силата на Словото. Не така с лекомислие и безразборно ние да казваме едни неща, но това стана и след като започнах да осъзнавам и да опознавам личността на Христа. Но тъй като аз съм велик грешник, изключително грешна личност, в моя живот не се гордея от много неща, и след покаяние, изповед, молитви, причастия, години наред, аз се стремя да, както казваме в православната вяра, нека да прекараме остатъка от нашия живот в мир и покаяние, от Господа да просим. Но да спра да говоря за себе си, защото аз не съм важен в случая. Честит празник днес на този прекрасен ден, Константин и Елена. Аз трябва да прочета едни неща, т.е. с благодарност приех това да го направя и приех за чиста монета, разбира се, факта, че тези слова са оригинал от милите организатори, а не просто някой да си измислял едни неща. Това е в областта на сатирата, разбира се. Из пространно житие на Константин Кирил, философ от Климент Охридски. Докато философът се радваше в Бога, появи се друга задача и друг труд, не по-малък от предишните. Моравският княз Ростислав по Божие внушение направи съвет със своите князе и с моравците и изпрати пратеници при цар Михаила с тия думи: нашият народ се отметна от езичеството и държи християнския закон, но нямаме такъв учител, който да ни обяснява на наш език истинската християнска вяра, та и други страни, като видят това, да направят като нас. Затова, господарю, изпрати ни такъв епископ и учител, защото от вас всякога изхожда добър закон за всички страни. Царят свика съвет, повика Константин философа и като го накара да изслуша тази молба, рече му: зная, философе, че си уморен, но потребно е ти да отидеш там, защото никой друг не може да свърши тази работа като тебе. Философът отговори: макар че съм уморен и болен тялом, аз с радост ще отида там. Стига само да имат писменост на своя език. А царят му рече: и дядо ми, и баща ми, и мнозина други са търсили такова нещо, но не са намерили. Как мога аз да го намеря? Философът рече: кой може тогава да пише думите си на вода и да си спечели име на еретик? А царят заедно с Войчо си Варда му отговориха: ако ти поискаш, това може да ти го даде Бог, който дава на всички уния, които се молят без съмнение, и отваря на уния, които чукат. Философът си отиде и според стария си обичай се отдаде на молитва заедно с другите си сътрудници.
И Бог, който слуша молитвите на своите раби, скоро му яви това и той веднага състави азбуката и започна да пише евангелските думи. В началото беше Словото и Словото беше у Бога и Бог беше Словото. Царят се зарадва и прослави Бога със своите съветници. Той изпрати философа с много дарове, като написа до Ростислава такова послание. Бог, който иска да достигне до познание на истината и да се издигне до по-високо достоинство, като видя твоята вяра и твоето старание, направи да се изпълни твоето желание, като откри сега в наше време букви на вашия език, нещо, което не е бивало досега, освен в първите времена. Та и вие да се причислите към великите народи, които славят Бога на своя език. И ето, ние ти пращаме този човек, комуто Бог откри, в скоби тези букви, мъж почтен, благоверен и многоучен философ. Приеми го като дар по-голям и по-скъп от всякакво злато и сребро, и скъпоценни камъни и преходно богатство. Постарай се с него да затвърдиш успешно делото и с цялото си сърце да потърсиш Бога. Не отхвърляй и общото спасение и подтиквай всички да не се бавят, но да тръгнат по истинския път. По този начин и ти, като ги приведеш със своето старание към истинско богопознание, ще получиш срещу това своята награда и в този век, и в бъдещия за всички души, които ще повярват от сега и до край века на нашият Христос Бог, и ще оставиш спомен за себе си в бъдните поколения, подобно на великия цар Константин. Благодаря ви много, че изслушахте тези прекрасни слова от свети Климент Охридски. Приятелю, заповядай. Благодаря ти. Уважаеми госпожи и господа, нашето събитие започна с едно чудесно музикално изпълнение на квартет Варна. В тяхно изпълнение чухме детска игра и танц и спецскици от Марин Големинов. След тези думи от пространното житие на Константин Кирил Философ, прочетени от музиканта Стоян Орянов, по-известен като Я-Я, бих искал да ви кажа официално добре дошли на първото по рода си в град Варна празнично четене на Библията, посветено на 24 май, празника на светите братя Кирил и Методий, празник на българската азбука, просвета, култура и на славянската книжовност. Аз съм Чавдар Търгохов и имам честта да бъда водещ на това, вярвам, знаково събитие за града ни. Живеем в свят, в който все повече виждаме как ценностите са жестоко поругани. Културата низвергната и често усмивана. Моралът просто досадно напомняме за това какво можем да бъдем. Истината – неудобен въпрос. Етиката – нищо повече от 5-буквена дума от кръстословица. И за да стане още по-лошо, всеки ден сме залети с купища причини да бъдем противопоставени един на друг. Леви срещу десни, работодатели срещу работници, пешеходци срещу шофьори, деца срещу родители. Но казват, че точно преди изгрев слънце, мракът е най-голям. Или както е написал един неизвестен автор, поглеждаш света и виждаш мъка, разделение, отчаяние, безнадежност. Отваряш Библията и виждаш мир, любов и надежда. Преди 12 века светите братя Кирил и Методий, живеещи в подобно разделено общество, се фокусират върху нещо, което считат за висша ценност. Тази година се навършват 1170 години от създаването на глаголицата, първата старобългарска азбука. Целта на Кирил и Методий е Божието Слово, Библията, да бъде преведена на говоримия език на земите, които и днес населяваме. А защо? За да има надежда. Защото народ, който живее без такава, е обречен на изчезване. Тази година се навършват и 1160 години от покръстването на българския народ.
Според мнозина историци това е последният спояващ елемент, който завършва обединяването на славяни и прабългари и довежда до образуването на съвременния български народ. Това събитие във времето на княз Борис дава и предпоставките за Златния век по времето на неговия син цар Симеон и превръщането на България в център на разпространението на християнската вяра и книжнина сред славянските народи. Днес, тук във Варна, на това празнично четене на Библията, присъстват множество личности, които имат своята роля в културното, интелектуалното и политическото развитие на града ни. Обединени от християнските ценности днес, всеки от тях ще прочете и сподели частица от това, което истински обединява и носи смисъл – Божието Слово. Благодаря ви, че сте тук и че сте част от това. С това въведение бих искал да поканя и нашият пръв четец тази вечер. Това е Христо Кирчев, инженер Христо Кирчев, кмет на град Варна през периода 1991-1999 година. Заповядайте, господин Кирчев. Добър вечер, приятели. При толкова талантливи говорители си ми е трудно да ги конкурирам, тъй като четенето на Евангелието не е лесна работа. Началото беше Словото и Словото беше у Бога. И Бог беше Словото. То беше в началото у Бога. Всичко стана чрез Него и без Него не стана нито едно от това, което е станало. В началото имаше живот и животът беше светлината на човеците. И светлината в мрака свети, и мракът, мракът не обзе. Имаше един човек, пратен от Бога, името му Йоан. Той дойде да свидетелства за светлината, да всички да повярват чрез него. Той не беше светлината и не беше пратен да свидетелства за светлината. Съществуваше истинската светлина. Съществуваше истинската светлина, която просветява всеки човек, идващ на света. Света беше и светът чрез него стана, но светът го не позна. Дойде у своите си и своите го не приеха. А на всички онези, които го приеха, на вярващите в неговото име, даде възможност да станат чеда Божия. Та не от кръв, не от поход плътска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът и живя между нас. Ние пълно с благодат и истината е, ние видяхме славата му, слава като на единороден от Отца. Благодаря ви, дано не съм ви измъчил. Благодарим на инженер Христо Кирчев. Той прочете от Евангелието на Йоан 1 глава от 1 до 14 стих. Следващия, който бих искал да поканя тук е доктор Ивайло Митковски, ортопед-травматолог. Пожелавам ви да не се срещате по работа с него. Народен представител в 49-то, 50-то и 51-то Народно събрание. Той ще прочете Псалом 102. Благославяй душа моя Господа. Заповядайте. Ще го наглася. Благодаря ви. Благодаря на организаторите за това събитие. Надявам се то да стане ежегодно за град Варна, както е станало за други градове. Аз като лекар често ми се налага да се обръщам към тази книга и затова точно си избрахме заедно с организаторите. Той е Псалм Давидов, който когато го чуете, ще разберете защо точно аз съм си го избрал него. Благославяй душо моя Господа и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свето име. Благославяй душо моя Господа и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои нездързи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрости. Насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост.
Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показва своите пътища Моисею на Израилевите синове, своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове, защото колкото е високо над небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към уния, които се боят от Него. Колкото е далеч изтока от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Като баща милува синове, тъй и Господ милува уния, които му се боят, защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме от пръст. Дните на човека са като трева, като полският цвят, тъй цъфти той. Понесе се над него вятърът и няма го, мястото му вече не го познава. А милостта на Господа е от веки и до века към уния, които му се боят. И правдата му върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заветите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославите Господа всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълняват Неговата дума, като слушате гласа на Словото Му. Благославите Господа всички Негови воинства, Неговите служители, които изпълняват волята Му. Благославите Господа всички Негови дела по всички места на Неговото владичество. Благослави, душо моя, Господа. Благодаря ви. Продължаваме с представител на медицинското съсловие. Искам да поканя тук при мен доктор Биляна Титева-Влучкова, управител на дентална практика Фамилия Дент, лектор на групови и индивидуални дентални курсове. Заповядайте. Здравейте, моят текст е за блаженствата в Матей 5 глава. А Исус, като видя множествата, изкачи се на хълма, когато седна, учениците му дойдоха при него. И като отвори устата си, получаваше ги, казвайки: Блажени нищите по дух, защото е тяхно царството небесно. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Блажени милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат Божии чада. Блажени гонените заради правдата, защото е тяхно царството небесно. Блаженни сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят лъжливо против вас всякакво зло заради мене. Радвайте се и веселете се, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Вие сте солта на земята, но ако солта обезсолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не струва, освен да се изхвърли вън и да се тъпче от хората. Вие сте виделината на света. Град, поставен на хълм, не може да се укрие. И когато запалят светило, не го слагат под чиника, но на светилника. И то свети на всички, които са вкъщи. Също така, нека свети вашата виделина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Да не мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Не съм дошъл да разруша, а да изпълня. Защото истина ви казвам, докато премине небето и земята, ни една йота, ни една точка от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И тъй, който наруши една от тези най-малки заповеди и научи така човеците, най-малък ще се нарече в небесното царство. А който ги изпълни и научи така човеците, той ще се нарече велик в небесното царство. Защото казвам ви, че ако вашата правда не надмине правдата на книжниците и фарисеите, никак няма да влезете в небесното царство. Тази вечер, освен представители на медицинското съсловие, което още не сме изчерпали, ще имаме представители и на музикалното такова.
Следващият четец е носител на награда Варна за иновативни музикални проекти, носител е на голямата награда на фондация Стоян Камбарев за полет в изкуството. Диригент, композитор и аранжьор, преподавател. Моля да приветствате Страцимир Павлов. Ефесяни 2 и 3 глава не са целите. В онова време бяхте отделени от Христос, отстранени от Израилевото гражданство и чужденци към заветите на обещанието, без да имате надежда, без Бога на света. А сега в Христос Исус, вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христос, защото Той е нашият мир, който направи двата отдела едно и събори средната стена, която ги разделяше, като в плътта си унищожи враждата, т.е. закона с заповедите му, изразени в постановления, за да създаде в себе си от двата един нов човек и така да въдвори мир и в едно тяло да примири и двата с Бога чрез кръста, като уби на него враждата. И като дойде, благовества мир на вас, които бяхте далеч, и мир на тези, които бяха близо, защото чрез него и едните, и другите имаме свой достъп при Отца в един дух. Затова вие не сте вече странници и пришелци, а сте съграждани на светиите и членове на Божието семейство, понеже бяхте съградени върху основата на апостолите и пророците, като крайъгълен камък е сам Христос Исус, върху когото цялото здание, стройно сглобено, расте за свят храм в Господа, в който и вие се вграждате заедно в духа за Божие обиталище. Да ви даде, според богатството на славата си, да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек, чрез вяра да се всили Христос във вашите сърца, така че, вкоренени и основани в любовта, да бъдете силни да разберете заедно с всички светии какво е широчината, дължината, височината и дълбочината, и да познаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните в цялата Божия пълнота. Благодарим. Технологиите днес ни помагат и в четенето на Библията и за това ще се убедите от следващото нещо, което ще се случи тук. Двама от участниците, които бяхме поканили, за съжаление не можаха да присъстват на живо, но успяхме да ги запишем. Така че сега ще може да чуете първия четец, който ще може да видите на екраните пред вас. Това е доктор Ванухия Ракелян, юрист, председател на Апелативния съд Варна и представител на арменската общност в града. Госпожа Ракелян ще прочете историята за изкушаването на Исус в пустинята от Евангелие на Матей, 4 глава от 1 до 11 стих. Здравейте! Понеже 20 и повече години имах съдбовното предизвикателство да бъда човек с определени управленски, административни и ръководни функции, имах няколко притеснения вътре в себе си, едното от които беше за професионалната деформация. И затова, когато получих покана да се присъединя към днешното четене, аз извадих малкото джобно издание на Библията, което ми е специален подарък и която нося от години неотменно. Избрах да предложа глава 4 от Евангелието на Матея, в което има много специално послание, поне за мен. Тогава Исус биде отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушаван от дявола. И след като пости 40 дни и 40 нощи,
най-после огладня. И тъй, изкусителят дойде и му рече: ако си Божий син, заповядай на тия камъни да станат хлябове. А той в отговор каза: писано е, не само с хляб ще живее човекът, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Тогава дяволът го заведе в светия град, поставя го на крилото на храма и му казва: ако си Божия син, хвърли се долу, защото е писано: ще заповяда на ангелите си за тебе и на ръце ще те дигат, да не би да удариш о камък ногата си. Исус му рече: писано е още: да не изпитваш Господа, твоя Бог. Пак го завежда дявола на една много висока планина. Показва му всичките царства на света и тяхната слава и казва му: всичко това ще ти се даде, ако паднеш да ми се поклониш. Тогава Исус му каза: махни се, Сатано, защото е писано: на Господа твоя Бог да се покланяш и само Нему да служиш. В грохотното, тежко време, в което живеем, понякога ни се случва да загубим пътя, ориентира, или да не сме сигурни дали всъщност това е пътя към храма. Трябва да държим светлиците си запалени. А в книгата на книгите е огнивото, горивото за нашите светлици. В Божието Слово има и една притча, която е известна като притчата за блудния син. Този, който ще ни я прочете, е неминуемо свързан с Словото, тъй като е заместник-директор на училище. Моля за вашите аплодисменти за госпожа Румяна Кателиева, заместник-директор на начално училище Васил Левски. Добър вечер на всички. Благодаря на организаторите за поканата. Заместник директор е само длъжност. Аз съм си учител по призвание, по убеждение и с любов уча децата вече 30 години. Не знам кой ме е избрал притчата. Благодаря за блудния син. С удоволствие ще я прочета, защото блудни синове има много. Ние, учителите, имаме много деца. С съжаление разбираме след известно време, че някои от тях са поели не по пътя, който ние сме им препоръчали и сме се борили за това, но много от тях се завръщат след време и с радост установяваме, че разбират Словото, и Божието, и нашето. Пожелавам повече блудни синове да се завърнат. Не казвам да ги няма, винаги ще има изкушение и ще има блудни синове, но нека да се завърнат и да разберат Божието Слово, за което благодарим и на братята Кирил и Методий за това, че ни дадоха възможността да разбираме Божието Слово и да вървим по правия път. И честитя празника днешния и 24 май на всички. Няма по-светъл празник за мен от 24 май като официален празник, и ще завърша с думите на дядо Вазов: и ние сме дали нещо на света, на все славяни книги да четат, благодарение на братята Кирил и Методий и тяхното дело. И така, няма да говоря повече. И още каза: един човек имаше двама сина и по-младият от тях рече на баща си: татко, дай ми дела, който ми се пада от имота. И бащата им раздели имота. Не след много дни, младият син, като събра всичко, отиде в далечна страна и там прахоса имота си, като живееше разпътно. А след като той разпиля всичко, настана голям глад в оная страна и той изпадна в нужда. И отиде да се представи у едного от жителите на оная страна, а той го прати по земите си да пасе свини. И той бе петимен да напълни корема си с рошкове, що свините ядяха, но никой не му даваше. А като дойде в себе си, рече:
колко наемници у баща ми имат в изобилие хляб, пък аз от глад умирам. Ще стана и ще отида при баща си и ще му река: татко, съгреших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. Направи ме като един от наемниците си. И стана да отиде при баща си. И когато беше още далеч, видя го баща му и му домиля. И като се затече, хвърля се на шията му и го обцелува. А синът му рече: татко, съгреших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. А бащата рече на слугите си: изнесете най-хубавата премяна и го облечете, и дайте пръстен на ръката му и обуща на нозете. Па докарайте и заколете огоеното теле. Нека ядем и се веселим, защото той е мой син, мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. И взеха да се веселят, а по-старият му син беше на нива. И на връщане, като наближи до вкъщи, чу песни и игри, и като повика едного от слугите, попита: що е това? Той му рече: брат ти си дойде и баща ти закла огоеното теле, защото го прие здрав. Той се разсърди и не искаше да влезе. А баща му излезе и го канеше, но той отговори на баща си и рече: ето, аз толкова години ти служа и ни веднъж твоя заповед не пристъпих и мене никога дори козле не си дал, за да се повеселя с приятелите си. А като дойде той ти син, който прахоса имота ти с блудници, за него ти закла огоеното теле. А той му рече: чедо, ти си винаги с мене и всичко мое е твое. А трябваше да се зарадваме и развеселим за това, че той ти брат мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. Благодаря. Библията е наречена книга на книгите и може би една от причините е, че в нея практически има за всичко. По много. А една от темите, които най-често може да се срещне, е темата за любовта. Дори има една така наречена глава на любовта и тя се намира в посланието на апостол Павел към коринтяните, тези, които са живели в Коринт, в 13 глава. А понеже любовта много често, особено в съвременния свят, е свързана с музиката, ще я чуете в изпълнение на лауреата на национални и международни конкурси по поп и джаз пеене и национални световни конкурси за красота Божана Атанасова. Заповядай. Ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал мед, която звънти, или кимвал, който дрънка. И ако имам пророческа дарба, зная всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, така че и планини да премествам, а любов нямам, нищо не съм. И ако радвам целия си имот за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада, другите дарби обаче, пророчества ли са, ще се прекратят. Езици ли са, ще престанат. Знание ли, ще се прекрати. Защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Но когато дойде съвършенството, това, което е частично, ще се прекрати. Когато бях дете, като дете говорех, като дете чувствах, като дете разсъждавах. Откак станах мъж, напуснал съм детинското. Защото сега виждаме нещата неясно, като в огледало, а тогава ще ги видим лице в лице. Сега познавам отчасти, а тогава ще позная напълно, както и съм бил напълно познат. И така, остават тези трите – вяра, надежда и любов. Но най-голямата от тях е любовта. Благодаря ви.
Ние сме точно по средата на нашето първо по рода си в град Варна празнично четене на Библията по случай 24 май. Може би едно от предизвикателствата на тези, които управляват градовете, кметствата и така нататък, е да събират пари и да повишават събираемостта. Може би е случайно, може би не, че това, което следващия четец ще чете, е притчата за фарисея и бирника. Лука, 18 глава от 9 до 14 стих. Моля да приветствате госпожа Янислава Шопова, кмет на район Одесос. Ще да гласа микрофоните. Уважаеми дами и господа, в трудни във времена с сложни ситуации, в които сме изправени като лидери, като правници, като администратори, моя призив към всеки един от нас, включително и към мен, е за смирение. Библията ни учи, че истинската сила не е в гордостта, а в способността да се смирим. Да чуем другия и да служим с чисто сърце. Не случайно избрах притчата за митаря и фарисея от Евангелието според Лука, за да дам, може би, сама на себе си примера, който да ме води по този нелесен път и решенията, които се налага да вземаме. И на всеки, който се беше убеден в себе си, че е праведен и презираше другите, Христос разказа следната притча. Двама човека влязоха в храма да се помолят. Единия фарисей, а другия митар. Фарисея, когато застана, молеше в себе си тъй: Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправедници, прелюбодейци, или като този митар. Постя 2 пъти в седмицата, давам десятък от всичко, що придобивам. Праведен съм. А митаря, като стоеше надалеч, не смееше дори да повдигне очи към небето, но удръше се в гърдите и казваше: Боже, бъди милостив към мене грешника. Казвам ви, че той отиде у дома си оправдан, повече отколкото оня, понеже всеки, който провъзнася себе си, ще бъде унизен, а който се смирява, ще бъде въздигнат. Честит празник! Един от основните символи в християнството и в Библията, това е разпятието. За него ще ни прочете от Евангелието според Марко, 15 глава, 21 до 39 стих, отец Михал Шлахцяк, свещеник в католическа църква, непорочно зачатие на Дева Мария. В начало искам само да кажа, че когато пастор Трифон ме покани, като се обади и като се срещнахме в църква, малко ме разсмя, защото ми каза, че ми дава 2 покани да поганя жена си или детето си, или някои приятели. Аз се засмях, защото нямам жена. Но днеска, не защото не искам, такива са правилата в католическа църква, макар че не в цяла. Има и такива католически свещеници, които са женени. Но това не е тема днес, кой как се жени. Но днеска поканих, може би, понеже нямам вече натурална майка, както виждате, говоряме малко предават, защото аз казвам винаги, че съм българин, който се роди в кожата на един поляк. Баща ми отдаде живота си тук в България и това още стана един печат, който ми помогна да се запазя и да остана тук вече 15 години. И от 3 години също в този красивия град,
който наричаме столица на България, морска столица на България, Варна. Днес поканих един специален човек да бъде с мен. Това е моята духовна майка. Алиция, много се радвам, че си заедно с мен, защото всеки човек трябва да има един такъв духовен водач в живота си, който ще го подкрепя и който ще му помогне също да разбере това, което Исус прави за нас. Нека да чуем тогава откъса от Евангелието. И накараха някой си Симон Киренец, баща на Александра и Руфа, както минаваше навръщане от полето да носи кръста му. Заведоха го на мястото Голгота, което значи лобно място. И даваха му да пие вино със смирна, ала той не прие. Ония, които го разпнаха, разделиха дрехите му, хвърляйки жребие, кой какво да вземе. Беше третия час и го разпнаха. Имаше надпис за вината му «Цар юдейски». С него разпнаха двама разбойници, единият от дясно нему, а другият от ляво. И се сбъдна писанието, което казва: и към беззаконници бе причислен. Минувачите го хулеха, като клатеха главата и думаха: уа, ти, който разрушаваш храма и в 3 дни го съзиждаш, спаси себе си и слез от кръста. Също и първосвещениците и книжниците се присмяваха и думаха помежду си: други спасяваше, а себе си не може да спаси. Христос, цар Израилев, нека слезе сега от кръста, та да видим и да повярваме. Хулеха го и разпнатите с него. А на 6-тия час настана тъмнина по цялата земя до 9-тия час. А на 9-тия час Исус извика с висок глас: Елои, Елои, лема савахтани, което значи: Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоящите там, като чуха, казваха: ето вика Илия. А един се затече, натопи гъба в оцет и като я надъна на тръстика, дадеше му да пие, думайки: почакайте да видим дали ще дойде Илия да го снеме. А Исус, като издаде висок глас, издъхна. И храмовата завеса се раздря на 2 отгоре додолу. А стотникът, който стоеше срещу него, като видя, че той след като извика, тъй издъхна, каза: истина, тоя човек е бил син Божий. Това е Слово Господне. Ще си позволя накрая да кажа, че всички сме киринейци и всички помагаме на Исус. А особено знаете, че всички са напуснали Исус под кръста. Всички негови апостоли, ученици. Само неговата майка и любимия ученик са били там. Дори Петър избяга. Нали? Знаете, че папите са наследници на Свети Петър. На този, който е бил 3 пъти попитан от Исус дали го обича. И знаете, кое е най-интересно в този разговор, който Исус направи с Петър? Той му каза първо да пасе неговите агненца, след това му каза да пази неговите агненца, а накрая, като вече порастваме, да паси овце. Така че нека Исус да бъде нашия истински пастир, както нашите духовни водачи и лидери да бъдат добър пример за нас. Много се радвам, защото от години участвах в такова четене в Бургас, че и тук във Варна сме заедно да прославим Господа. Христос възкръсна! В Библията е написано, че където Исус ходеше, имаше много деца. Дори Исус самият той каза, че ако ние не станем като децата, трудна работа да влезем в Божието царство. Хващам се и за думите на Отеца, който говори за агънца. Сега ще видите едно агънце, което ще издекламира, няма да прочете, думите на Псалом 22, псалома за добрия пастир. Моля за вашите аплодисменти за Ирина Костова.
Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазбища ме успокоява, при тихи води ме завежда. Освежава душата ми, води ме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се уплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си с миро главата ми, чашата ми прелива. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Следващия четец е архитект. Той е водещ дизайнер в архитектурно студио Фекта, носител на награда Варна. Участвал в проектирането и реконструкцията на емблематични сгради на Варна и реализирал проекти в България и чужбина. Това, което той ще прочете, ще е свързано с разумния и неразумния строител. Моля за вашите аплодисменти за архитект Тодор Даскалов. Здравейте! Ще започна по същество. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото всякой, който иска, получава, и който търси, намира, и на того, с който хлопа, ще се отвори. Има ли помежду ви човек, който, кога му поиска сина му хляб, да му даде камък, и кога поиска риба, да му даде змия? И тъй. Ако вие, бидейки лукави, умеете да давате на чадата си добри даяния, колко повече вашия Отец Небесен ще даде блага на уния, които му искат. Прочие, всичко, което искате да правят вам човеците, същото правете и вие тям, защото това е законът и пророците. Влезте през тесните врата, защото широки са вратата и просторен е пътят, който води към погибел. И мнозина са, които минават през тях, защото тесни са вратата и стеснен е пътят, който води в живота, и малцина ги намират. И тъй. Всеки го, който слуша тия мои думи и ги изпълнява, ще оприлича на благоразумен мъж, който си съгради къщата на камък, и заваля дъжд, и придойдоха реки, и духнаха ветрове, и напряха тая къща, и тя не рухна, защото беше основана на камък. А всеки, който слуша тия мои думи и ги не изпълнява, ще заприлича на глупав човек, който си съгради къща на пясък, и заваля дъжд, и придойдоха реки, и духнаха ветрове, и напряха тая къща, и тя рухна. И срутването й беше голямо. И когато Исус свърши тия думи, народът се чудеше на учението му, защото той ги поучаваше като такъв, който има власт, а не като книжниците и фарисеите. Това е. Преди месец бях в командировка в Италия и връщайки се в джоба ми, знаете ли какво имаше? Евро. Това е един друг въпрос. В джоба ми имаше 5 капачки пластмасови, които донесох, за да мога да ги пусна тук, защото те там такава кампания нямат. Един от хората, които, за съжаление, не могат да присъстват тук, но ще можем да го видим на видео, е Владислав Николов, създател на първата в България благотворителна кампания за събиране на пластмасови капачки.
в помощ на недоносените и новородени бебета Аз вярвам и помагам и почетен гражданин на Варна. Така че отново технологията е наред. Внимание към екраните. Владислав Николов. Здравейте, казвам се Владислав Николов, създател на първата в България благотворителна кампания за събиране на капачки Аз вярвам и помагам, която създадох през 2015 година тук във Варна и за 10 години успяхме да дарим над 25 медицински апаратури в помощ на хиляди бебета, недоносени деца, животоспасяваща апаратура за детска хирургия. Дарихме и първата за град Варна детска линейка, която за 2 години успя да участва в над 5100 случая. За моя радост успяхме да дарим и втора детска линейка и също така първият в България мобилен пункт за кръводаряване, който успя да повиши само за 1 година и половина от неговото даряване интерес към безвъзмездното кръводаряване с 20%. За мен е изключително щастие да споделя, че днес пътувам за Стара Загора, където утре 22 май в 10 часа ще дарим ние от благотворителна кампания Аз вярвам и помагам и първият мобилен пункт за кръводаряване в районния център по трансфузионна хематология в Стара Загора в помощ на стотици хиляди. Именно заради това съжалявам, че не съм наживо при вас, но с най-голямо удоволствие в момента ще споделя емоцията от това да прочита притчата за добрият самарянин. И ето, някой законник се изправи и го изпитваше, като каза: „Учителю, какво да правя, за да наследя вечен живот?“ А той му каза: „Какво е писано в закона? Какво четеш?“ А той отговори: „Да възлюбиш Господа, твой Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичката си сила и всичкия си ум и ближния си като себе си.“ Исус му каза: „Правилно отговори. Това прави и ще живееш.“ Но той, понеже искаше да оправдае себе си, каза на Исус: „А кой е моя ближен?“ Исус отговори: „Някой си човек слизаше от Иерусалим в Йерихон и се натъкна на разбойници, които го съблякоха и нараниха и си отидоха, като го оставиха полумъртъв. А случайно един свещеник слизаше по този път и като го видя, отмина на отсрещната страна. Също и един левит, като стигна до това място и го видя, отмина на отсрещната страна. Но един самарянин, като пътуваше, дойде на мястото, където беше и той, и като го видя, смили се, приближи се и преплъзна раните, като изля на тях елей и вино. После го качи на собственото си добича, закара го в една гостилница и се погрижи за него. И на следващия ден извади 2 динара, даде ги на гостилничаря: „Каквото повече похарчиш, погрижи се за него. На връщане аз ще ти платя.“ Кой от тези 3 ти се виждат и е показал ближен на нападналия от разбойниците? Той отговори: „Онзи, който му показват милост.“ Исус му каза: „Иди и ти прави така.“ Изключително е уважението, когато всички успяваме заедно да се обединим и да направим в името на нашите ближни нещо страхотно. Именно заради това, всеки, който пожелае, нека да помогне на ближния си. Ние сме едно. Който пожелае, нека да се свърже с нас на www.asvyaramipomagam.bg, защото имаме желание България да пребъде. Продължаваме обединени, бъдете здрави и поздрави на всички! Аз вярвам, че до година, живот и здраве, ако имаме отново това събитие или когато имаме това събитие отново, ще видим Влади на живо. Обещах ви в първата част, че медицинското съсловие не е приключено. Затова имам удоволствието сега да поканя при нас госпожа Юлиана Снегарова, съдружник в медико-диагностична лаборатория Лабор Експрес 2000. Добър вечер! Много ми е приятно, че съм тук. Искам да благодаря на инициаторите за това, че ме поканиха и сега ще ви прочета част от глава 20 на втората книга на Мойсей.
Тогава Бог изрече към Мойсея всички тия думи, като каза: аз съм Господ, Бог твой, който те изведох от египетската земя, от дома на робството, да нямаш други богове, освен мене. Не си първи кумир и никакво изображение на онова, що е горе на небето, що е долу на земята и що е във водата под земята. Не им се кланяй и не им служи, защото аз съм Господ, Бог твой, твой ревнител, който за греха на бащи наказвам до 3-та и 4-та рода за греха на децата, които ме мразят, и който показва милост до 1000-но коляно на уния, които ме обичат и пазят моите заповеди. Не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог, защото Господ няма да остави ненаказан оногова, който изговаря името му на празно. Помни съботния ден, за да го светиш. 6 дена работи и върших в тях всичките си работи, а 7-мият ден е събота на Господа, твоя Бог. Не дай върши в него никаква работа, ни ти, ни син ти, ни дъщеря ти, ни робът ти, ни рубинята ти, ни твой добитък, нито пришелецът ти, който се намира в жилищата си, защото в 6 дена създаде Господ небето и земята, морето и всичко, що е в тях, а в 7-мия ден си почина. Затова Господ благослови съботния ден и го освети. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и за да живееш дълго на земята, която Господ, Бог твой, ти дава. Не убивай, не прелюбодействувай, не кради, не лъжесвидетелствувай против ближния си, не пожелавай дома на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито нивата му, нито роба му, нито рубинята му, ни вола му, ни осела му. Нищо, което е на ближния ти. Благодаря ви. Празничното четене на Библията по случай 24 май продължава с представител, един от двамата ни представители на спортното съсловие. Бих желал да поканя тук треньора на Олимпийския отбор по ветроходство на България и национален съдия по ветроходство, господин Явор Колев. Добър вечер на всички. Аз съм изключително развълнуван първо от поканата, от възможността да застана тук и да чета пред вас. Искам да благодаря на всички, които до сега прочетоха своите текстове и вярвам, че всеки текст в Библията докосва всеки от нас лично. Така, за да не бавим повече нещата, ще прочета това, което имам аз от притчи Соломонови. Синко, поуката ми не забравяй и сърцето ти да пази моите заповеди, защото те ще ти предадат дълги дни, години на живот и мир. Милост и истина те не оставят, да не те оставят. Обвържи с тях шията си, напиши ги върху скрижалите на сърцето си и ще намериш милост и благоволение в очите на Бога и на човеците. Надявай се на Господа от все сърце и не се осланяй на твоя разум. Във всичките ти пътища познавай Него и Той ще оправи твоите пътеки. Не се смятай за мъдрец, бой се от Господа и бягай от злото. Това ще бъде здраве за твоето тяло и храна за твоите кости. Давай почет Господу от имота си и от наченките на всичките си печалби. И твоите житници ще се напълнят до излишък, твоите линове ще преливат от мъст. Не пренебрегвай, синко, наказанието от Господа и да не ти е тежко от Неговото изобличение, защото когато Господ обича, Него наказва и към Него благоволи, както баща към сина си. Блажен човек, който е придобил мъдрост и човек, който е спечелил разум, защото не е да придобиеш е по-добре, отколкото сребро да придобиеш, и печалбата от нея е повече, отколкото от злато. Тя е по-скъпа от драгоценни камъни
Ни едно зло не може да й се противи. Тя е добре позната на всички, които приближават към нея. И нищо, което е теб въжделено, не ще се сравни с нея. В десницата й е дългоденствие, а в левицата й богатство и слава. От устата й излиза правда, закон и милост носи на езика си. Пътищата й са приятни пътища и всичките й пътеки мирни. Тя е дърво за живот на уния, които я придобиват, и блажени са, които я запазват. Притчи Соломонови. Нашият прекрасен град Варна е град, в който има творчество, съзидание и много нови неща. Ето защо не е случайно, че в град Варна преди години се роди много важния, бих казал, фестивал Откритие. Създателя на Студио Да, председател на Фондация Откритие, учредител и член на Световната асоциация на фестивалите и артистите, е тук сред нас, поп-изпълнител и композитор Доно Цветков. Доно, заповядай. Поздравление на този светло организиран празник за всички нас. Откритие отдавна го няма вече, за съжаление. Местни управници не го харесаха, но откритията продължават за всички нас. И аз ще прочета това, което са подготвили и за мен организаторите. Небесата проповядат славата на Бога, а за делата на ръцете му възвестява твърдта. Ден на ден реч предава и нощ на нощ знание открива. Няма език и няма наречие, дето не би се чувал техният глас. Техният звук се носи по цялата земя и техните думи до краищата на Вселената. В тях той е поставил жилища за слънцето и той излиза като жених на брачния си чертог, радва се като изполин да измине пътя си от края на небесата и изходът му, а шествието му до другият му край. И от неговата топлина нищо се не укрива. Законът на Господа е съвършен, укрепява душата, откровението Господне е вярно, простите прави мъдри. Господните повеления са праведни, веселят очите. Страхът Господен е чист, прибъдва навеки. Съдбите Господни са истина. Всички са праведни. Те са по-желани от злато и дори от множество чисто злато. По-сладки от мед и капки от вошен мед. И твоят раб бива опазван от тях. В тяхното спазване е великата награда. Кой ще се гледа своите грешки? От моите тайни грехове ме очисти и от умишлените удържи раба си, за да не ме обладаят. Тогава аз ще бъда непорочен и част от голямото развращение. Думите на устата ми и помислите на сърцето ми да бъдат благоугодни пред Тебе, Господи, крепост моя и избавителю мой. Наближаваме края на нашето празнично четене на Библията. Сега обаче трябва да почетем още веднъж спортното съсловие и затова искам да поканя тук при мен треньорът, световен, европейски и републикански шампион по канадска борба и председател на Федерацията по канадска борба Йордан Цонев. Здравейте на всички! Послание на апостол Павел до Филипяни. 2 глава. И така, ако има някое насърчение в Христос, или някоя утеха в любовта и общение в духа, или някое милосърдие и състрадание, направете радостта ми пълна, като имате една мисъл, като стоите в една и съща любов,
и бъдете единодушни и единомислени. Не правете нищо от съперничество или от тщеславие, но нека всеки с смиреномъдрие смята другия по-горен от себе си. Не гледайте всеки само за своето, а всеки и за чуждото. Имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус, който като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенството си с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците, и като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Затова и Бог го превъзвиси и му подари името, което е над всяко друго име, така че в името на Исус да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ, за слава на Бога Отца. Последният текст, който ще чуем тази вечер от Библията, е известен също така и като ранно християнска изповед на вярата. Ще чуем този пасаж в изпълнение на пастор Георги Тодоров, Християнска евангелска баптистка църква, град Варна. Ще се изправя, за да мога малко поне да докарам до Данчо, който чете преди мене, защото съм дребен в сравнение с него. Хубаво е да четем Божието Слово. То е като освежаване за душата ни. Все едно си работил цял ден някъде на прахоляк и влезеш да се изкъпеш под душа. Все едно си се наранил някъде и сложиш мехлем. Това е Словото Божие. То ни говори, то работи в нас, то е силно. Това, което ще прочета, е посланието на апостол Павел към Колосяните, 1 глава. Чухте какъв е текста, за какво се отнася текста и сега ще чуете и самия текст. Затова и ние от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране, за да постъпвате достойно за Господа, да му бъдете угодни във всичко, като принасяте плод в всяко добро дело и като растете и в познаването на Бога, подкрепени с пълна сила, съобразно с Неговата славна мощ, за да издържите и дълго търпите всичко с радост, като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюблен Син. В Него имаме изкуплението ни, прощението на греховете. В Него, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание, понеже чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, било началства или власти, всичко чрез Него бе създадено. И Той е преди всичко, и всичко чрез Него се сплотява. Той е и глава на тялото, т.е. на църквата. Той е началото, първороден от мъртвите, за да има първенство във всичко, защото Отец благоволи да всели в Него съвършенната пълнота и чрез Него да примири всички със себе си, и земните, и небесните, като въдвори мир чрез Него с кръвта, пролята на Неговия кръст. И вас, които бяхте някога отстранени и врагове по разположение чрез лошите си дела, сега примири чрез Неговата смърт в плътското му тяло, за да ни представи пред себе си святи, непорочни и безупречни. Ако останете основани и твърди във вярата и без да се помръднете от вашата надежда,
открита на вас в благовестието, което сте чули и което е било проповядвано на всяка твар под небесата, на което и аз, Павел, станах служител. Христос възкресе! Официално завършва първото, но не последно, по рода си празнично четене във Варна на Библията, посветено на 24 май, празника на славянската книжовност и на светите братя Кирил и Методий. В този празничен ден, в който честваме и светите Константин и Елена, честит имен ден на празнуващите, имахме огромното удоволствие заедно да се насладим на думите от Святата Библия. Думи за творението, за добрия самарянин, за блудния син, за любовта, за вярата, за мира, надеждата, които всеки може да открие в Бога. От името на инициативния комитет в началото бе Словото, благодаря на всеки един от вас за участието, отношението, търпението и обичта към ценностите, които днес ни събират заедно. Благодарим и на галерия Графити за гостоприемството. Ако имало някакви дребни технически неуредици, гарантираме ви, че следващия път ще бъдем по-добри. И за да ви убедя още веднъж, че сме в добра компания, когато говорим за четене и споделяне на Библията, ето какво споделят някои от най-видните българи. Константин Величков, един от най-забележителните български писатели и публицисти от по-късното възраждане, споделя: аз не зная под небето друга книга, по-могъща и тъй всеобща, каквато е Библията. Там, дето Библията се знае и чете, злините са случайни, а добродетелите трайни спътници в живота. Васил Априлов, основател на първото българско светско училище, казва: ние, българи, сме потомци на славни деди и баби, които са живели по Бога и са се трудили за доброто на своя народ. Нека и ние да ги последваме в техните добродетели и да се стремим към Божията благодат, за да бъдем достойни техни наследници. Иван Вазов, патриархът на българската литература, пише: вярата е оная сила, която движи света и просвещава човека. Тя е огънят, що осветлява мрака и дава надежда в отчаянието. Тя е опората на падающия и крилете на възлитающия. Аз съм Чавдар Търгохов и имах честта да бъда водещ. На това вярвам със сигурност не последно подобно събитие за града ни. И още от сега бих искал да ви поканя след една година, дай Боже, да сме живи и здрави, отново да се видим за следващото подобно събитие. А до тогава ви пожелавам с думите на Вазов: бъдете възлитающи всеки ден към светли пътнини. Благодаря.